С над двуметрова арка от билки, при създаване на народни обичаи, хоро и конна езда в Хасково отпразнуваха днешния Еньов ден. Събитието се състоя в лесопарка Кенана край града, а организатор традиционно е община Хасково и местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни. Десетки минаха за здраве под инсталацията, в чийто венец са вплетени 77,5 билки и цветя. Възпитаници на детския танцов ансамбъл Южняче пресъздадаха народни обичаи и изпълниха танци, посветени на празника на билките. Девойки раздаваха на гостите китки с лековити растения. Еньовденската програма започна още вчера с конна езда за малчуганите. Водачи и треньори от конен клуб Манолов в Албена качваха децата на двете кончета Роко и Идалго. Обиколките на четириногите и техните малки ездачи по поляната до голямата сцена в парка продължиха и днес.